ще видим как ще летя на нож. Аз изгубих цял ден фактически да търся маркировка. Цял ден. И се качих обратно към билото и към продължавам по ком емине към заслон Ботев. Обаче ме затисна първата буря и там блокирах вече. И от понеделник начин съм бил плътно в палатката. Само в сряда малко използах навънка да изсуша част от багажа и ме затисна втората буря. И аз викам, ще изкарам и втората буря. Нали? Казаха ми, те минус 20 е било горе, значи с вятъра, който е 160 км, нали, става грубо към минус 35. Аз излизах извън палатката и чувам вятъра как блъска в купена и в кръстците, другия връх там, дето е. И просто се чуваш, все едно някой блъска и се щукнали. Мене ме удраха само рикошетите от вятъра, но палатката тавана ме удраше в главата. И буквално не мога да се спи от шума, нали, защото плътнището дрънче, такова палатката, реките се осукаха, вътре беше, нали, но не бях баш на основната, на основния вятър. Не съм мислил изобщо за, че някой ще ме спасява или някакви, не ми е било факъл, аз през цялото време мислех, нали, как да си направя нещата, че да нямам грешка, защото една грешка и алта. Доколкото разбрах, има застраховка, за която ще покрие до някаква част от сумата, не мога да кажа за каква сума е моя застрахователната полица. А другата част от сумата, която е над застрахователната полица, как ще си покрива, не знам. Не мога да дам такива пари. Аз като слязах долу и като чух за какво става дума, и аз казах направо, аз си качвам обратно. Аз бих искал да се върна. Въпросът е, че такъв имидж се направих, че то ще ми кофти да гледам хората в очите от това, където стана. Нали? Това е най-неприятното нещо. Нали? Защото всеки ще ме е гледал, всеки ще ме е виждал, е много неприятно. Нали? Станах звезда без да го искам, не съм го искал, не търся никаква известност. Извинявам се на всички, дето ме търсиха, благодаря им, всички, дето мръзнаха. Просто не съм искал да се получава това нещо, не ми е влизало изобщо в плановете, нали.